Здравейте всички, аз съм Сашо и това е трети епизод на Grid 2. Тук преиграх всичко и спечелих всичко. Вече имаме повече фенове, вече са 20 000. И сега се насочваме ето тук, отключени се World, какво е това? Series Racing. Тук имаме някакво промо, ще го изиграме по-натам. Freestyle Extreme Overtake. И добре, и това ще минеме. Няма да е най-вероятно в този клип. Аз забравих да си пусна хронометъра. Ама нищо. Започваме с първото състезание. Ще видим 2 или 3 ще направим този път. Зависи колко са дълги, Добре. Това път почваме. Те доминират, аз да съм си първи. Това е тази писта. Малко Токио Дрифт. Нещо, че сме в Майами или нещо. Най-омразно ви в цялата игра. То завой почти никога не мога да взема. За малко. Много много. Защо не пушат боите? Това беше излишно. Пчела. Какво напри ти, бе? Ти си с някакъв спидхага. Не. Много съм добър. Просто чаям от себе си. А защо почнах с стана? Мога ми обясни защо направо. Трябва да видим Захи дали ще почва да снима на FIFA 14. Той беше направил един клип, който да му кажете с кой отбор да играе. Май не го е качил, защото на FIFA... Добре, защо правим така? На FIFA 11, ако сте гледали, където играме ние двамата, има едно пръщение, това идва от микрофона му. И не знае как да го прави все още. Добре, това ще го изрежа от клипа, да го няма. Най-вероятно да, ако не ме мърси, да мога да има една изрезана част от клипа, на която вече 2 пъти играят от това и не мога да го мина. Това е тъпо състезание. Заради много прости грешки. Добре. Какво искаш да кажа? Мога да чуете как някакъв под нас си прави ремонт и решил да кърти точно когато снима. Какво се прави? Добре, този път ще игра малко по-стегнато, няма да си правим някакви тъпоти. Ще видим, ако искате мога да снимам и на Формула 1 2012 мисля, че беше. Пак много готина грешка направих. Хайде. Първия. Да си ходи. Не мога да изрежам нищо от клипа, защото ме вързи. Как ви скърце готино 100 екстра. то с някакъв месък, както репча.
Ама аз съм по-добър от тея, разкарай се. Това го оставам без коментар. Искаме такъв... Не се как не е това. Не е тъп 15. Това е повече вода. И... Педал. Майка ти да умре. Ела тук. Ела тука, бе. Какво стана? What the... Това ще го преигра. Гръмна ми гумата. За първи път ми се случва да ми гръмне гумата. Какъв флашбек, бе, пича. Рестарт на Pro. Това беше някакъв... Я знам какво беше. Какво стана? Нещо се падне с всичко. Нещо. Това, ако се беше ударил това направо, ще да го уважавам повече от всичко на света. Ооо, това е изпреварване и всичко в едно. Ай, ето към миналия път ми гръмна гумата. Тя се надявам да не гръмне пак. Наистина не знах, че може да се спука гумата. До сега никога не ми се беше случвало. И точно когато снимам трябва да се случи, нали? За да е по-готино. Я трябва да преигравам всичко. Добре, какъв ти е проблема на те да къртиш? Та пак. Ай, спирай. Девай, тъпя. Това май е финал. Не знам. Това не го чувам какво ми говори. Не можеш. Явно може. Аз ще направим, че така и след ще удара. Не, няма да мога удара. И така ще се ударих. Не, може и това да го приграя извън клипа, защото ми писна вече да рестартира. Видяхте състезанието. Да, ако не го бех ударил, ако го бех изпреварил, ще стане по-хубаво, но... Айде, втори. И второто място ми е добре. Да, знам, че загубих. Айде, право на мене. Втори съм. Радвам се. Сега ако някой ми звъня, просто става още по-хубаво. Дай 2000 фенер. Добре. Може ти по-добре. Добре, втори е тук, мислим вече аз там. Първи. Обаче има да игра с тъпия мустанг. Си игра с нисанката. Това си е колата мечта просто. Ето, това е просто най-готиното състезание.
бегове. Разваля всичко. Това е просто най-доброто състезание, което му отива. Добре, как можах да го направя толкова готино? Да, пак ми звъни телефона. Заради което се разбивам. Добре, след малко ще звъна на тебе. Викат ме Хондарите, ама имам по-важни работи. Тоест нямам диплоя да ги конвертирам и ги качвам се на мод. Добре. Пак играме на хард, не на медиум. Я за пръв път да не съм се ударил или нещо така сам. Да. Напроче се вървам там, преди да се ударим. Добре, какъв ти е проблем? Разкарай се. Имаше една катерица, къде си стичваше, през това обаче не е. Добре, знам, айде. По-бързо, защото клипа пак стана много дълго. Вече сигурно е към 12 минути. Може и повече да е. Ай. Какъв си ти, бе? Добре, те са някакви такива мафиоти. Какво стана? Yes, май ми кажеш. А, не. Какво че ми кажеш на играта? Добре, пак ми звъни телефона. За 8 път. Ах ти известно. Какво толкова търсите? Това е някакъв много собствен. Направо ми става жал за детето. Ето това е най-трудният за цялото тако. В цялото състезание. И ето също не е гаден. Добре, защо си толкова бавен? Не дай си малко газ. Или нека ти изчака. Знам, че спечелих. Тук много трудно ще изгуба, въпреки че вече губих няколко пъти, докато снимам. Добре, изчакайте, след малко ще извъна неразбрани и тъпири. Ах, тъпите. Щом ти затварям, значи и имам работа. Последното състезание и стига това. Бруно Силва. Добре, печали. Скари се.
Добре, не разбираш, че съм по-добър от теб. Какво искаш? Не! Това беше цигания! Пак ти бакулка си, аз ти казвам. Да, пак му удари, пак му удари! Що пане? Искам флашбек, да пак. Сега ако пак му удариш, ще убия направо. И сега, като не му удариш, да полицията. Бакулк степен. Циган, бразилец. Грозник. Не! Пах ти корейските номерца! Добре, защо правиш корейските номера, кажи? Сайто да и на този завой, мога ми го полигавиш, педерас грозен. И на следващия също. Добре. Като те е страх да влезем с пълна газ, той си захвана. Карам с 200 или за кое? Това не знам дали е възможно. На минус 200. В такъв забой. Мисля, че по-вероятно съм беше под обикновена отговора, не с някакви такива рали коли и такива по-добри. Защото на рали колите коли не им е сменено. Добре, последния завой и ето тук след ме направим няколко късно къде. Добре. И това беше... Спирам с клипа, защото става сигурно към 20 минути и защото много ми звънят. Стига и толкова.